Здравейте хора, аз съм NickBG и днес ще играем Minecraft сервер PvP History с Жоро. Ай, говори по-силно, защото последния път чая да се усиля звука. Добре, така не би трябва да слушаш, добре? И започвам нова поредица, където в PvP History, нали, имаме ще неща. И смятам да живеем в Недъра. Да. Ще си имаме къща. Откъде? Да. Къде? Готово. И днеска хора ще направим рез и ще ви покажем как. Това бяха първата стъпка и сега втората. Рез. Reselect vert. И сега третата и силно последната. Рез create. И си измислите някакво име. Обаче да не е много дълго, да не е някакво простичко. Ай, как да кръстим? Nether Home. Да. Става ли? Да. Ай, опитай да чупиш. Да, става. И хората така се прави рез. Да, Фреса хора. Някой да. Чай какво на туре. Давай се опите. И няма да бъде епизода как да правите ресовете и всичко за ресовете. Ще си направим първо къща. Къщата. А ми ме върнаха в друг портал. Добре. Чай да оставя малко да спече. Mm-hmm.
Ще ми трябва някаква кирка. Имаш ли? Я ми дай едната. Ей се. Не да си имам изобщо. Ей се. И дай да отиваме. Изобщо тук какви неща ще има? Смятам в нашата си. Да, защото през портала няма да може. Няма. Да, е, че не се съхрани. Тук ще има, тук няма една така мъжина, просто да има някакъв време от себе. Тук ще има много шарма, като трябва да всяка по-моя има, разпострижена, е, че е. А как се... Чай, а не може да сите как се сменяха ръцете. Меча да ми ти в тая ръка. С кой да там беше? Каре. А, уитър скелет. То не може, смятам следващия път. А следващия клип да бъде. Тук е следва ли сме го? Е тогава, откъде знаеш, като не сме го... Чакай, пъде мина. И това ти си го направил, нали аз питах? Да. Ну, значи, Алекс. Ами, да.
Да. Ами, добре. Не, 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 е това да го махам. Не. Що съм взел кирката? На кит легионер трябваше да си имам кирка и меч. А що не мога да взема тъпта кирка? Данките не ми трябва, да. Много. Шестнайсет. Жора, ако имаме примерно сървър, не примерно ние ще имаме, чакай, как може да направиш така, че който приеш в сървъра да не можеш да чупи? И как така сървъра на Максим можеше? Един гаден човек. Ами ако го на... ако някакъв начин го накараме, ако успе да ни направи сървър. Ами той ти е обиден. А, помож, Жоро, че е тъп уитърскец.
ей там. Глава на Уитър! Що е, бе? Що бе? Ако ме тръгва, виж, направим ли Уитър? Не. Много хубава, според мене. Сега дай ще направя крафтинг тейбъл. Тук някъде ще го постане. Какво? Ама тъмно си бях използвал кита. Добре. Имаме всякакви неща, ама не и кирки. А не пък, мързи да правим. Чакай. Абе, изобщо вземи кирката. Не. Ето някакво да правим. Аз съм направил нещата, които са ни нужни. Направил съм. Виждал съм я. Айде да приключа клипа в нея.
Чай, че на мен пак не заби. Да е само да покажем хубавата ни гледка. Айде, ла. Ето, хора, смятам това да бъде клипа. Аз бях Ник БГ, зад мен е Жоро. Жоро. Смятам, както казах, смятам това да бъде клипа. Ако ви харесало, лайквайте. Абонирайте се за моя канал, също за, за канала на Жоро Радев, където е прави слайд шоута. Да, най-вече. Ами, чао.